планетата с 95 годишна история, второ основно училище доктор Петър Беран, град Шумен. Благодаря им от сърце за труда, който положиха, за да покажат това, което видяхте тази вечер. Този процес стига до сърцето ми, надявам се стига и до вашите сърца. Аз искам и аз да благодаря на децата, те са невероятни. Искам да ви кажа, че както те пеят и танцуват, така и учат. Тази година резултатите ще ни бъдат страхотни, като гледаме какво ще получи тази вечер. Освен това искам да благодаря не само на децата, а и на техните прекрасни ръководители, които, без които те този концерт би бил осъществим. Колеги, които са положили страшно много усилия и ние стоим върху техните рамене и се опитваме да говорим техните постижения. Надявам се, те са останали доволни от този концерт. Благодаря ви, приятели. Вашето училище го имало 95 години. Ще имаме още много пъти по 95. Нека да бъдем щастливи, нека да се радваме на този хубав ден. Благодаря.